И така, здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм Шоколад Магазин в България. Както виждате днес, разцъкваме на FS Underground 2. Това ще бъде първи епизод на новата ми кариера с... Нали, на FS. Ще я кръстим. Да. Тия глупости няма ги гледаме. Така. На фасънцето супер много си ма кефи, просто уникална игра. Ево на EA деца измислили просто. И между другото хора, сега това ще бъде първи епизод. И нали, може да се окаже някъде около, може би 30 или 35 минути. За което се извинявам. Аре бе. Аре запали бе. Добре. Сега, нека да видя има ли някакви състезания, трябва да идем до Карлота. Спомням си, че имаше едно състезание. Много яка количка е така. Да си житкате с така колица просто. От сами трябва да има едно състезание, за което аз нали, ще трябва да ида и да си го взема, смисъл, защото докато съм става плаш, нали, ще е по-яко да взема състезанието, тъй като успокоя бахна му и количката махтисал, Значи, препоръчвам ви да си взимате тия глупости, значи има едно къркойче, ще помоля. Да, до там. Да, до там. TV GPS, да, до там. В смисъл, аз ще карам с GPS, тъй като ми е по-лесно, но с зле с ориентацията. Не че нещо да е, ама само казвам. Не че съм много тъп, само казвам, че съм зле с ориентацията. Отмахам си така, чакайте, кавай. Майко! Този направо ми пълни душицата. Искам да го чуете това направо пълни ми душичката, чакайте. NG волюма искам да го... Не бе. Това просто искам да си го увеличиш. Майко! Това е яка количка обаче, вацата. Как кръмжи обаче, майко! Скъсаш от тия, брат. Майко! Махни са. Майко, няма скъсаха, бе, какви са тия бошчета с тия колия, човек. Те са някакви мафиоти, бе. С нито ли ще ми играете? Ама видео. Махни са, бе. Как ще вдъгля, които как извърча, брат. Добре, продължаваме напред. Ние си мисля, че мога да ме бият ли, бе. Бяга. Просто в момента, ако сте в колата, ви препоръчвам да не сте в колата. Защото трябва и между другото ще започне една поредица League of Legends с приятели. Така че да, абонирайте се. С един мой приятел ще започна. Днеска ще се опитам да кача епизода на тия две игри. Лигата и... Не са, бе. Мале, бахтила мечета. Просто има двама отгоре, ама не могат да ме минат, ако щат и в небето да са така да бъсаме тия варелчета, защото трябва. Ама тя няма. И тя няма. Защото са много назад. Значи две обиколки на това състезание. Не искам катастрофи! Так му го казах, човек. И стана я такава. Добре, напъня малко тази количка, кой ще кажеш? Мале, ще си взимам хора и странните дип, ще си взимам и
Още една игра, ама да ви знам коя е. Майче CSGO, узно. Или може да снимат тя да игри. Обаче по-често ще качвам странните дип, защото е много зарибящата игра. И на НФС ще качвам, обаче на НФС ще са по-рядко и на Лига ще са по-рядко клипищата. Защото на другите са просто уникално зарибящи. Тук мога да си го правя както си искам. Тук само мога да си правя дрифчета, глупости. Защото направо гледайте къде го оставих втория. Мале, 3 минути сигурно е зад мен то. Или 3 секунди, не знам. Честно. Добре, бе, това е супер яко, бе, върле. Мале, 170 км, баце. Мале, това да ги развиеш, това ти трябва да си баце, това... Шумахер трябва да си е, баце. Мале, само където не съм изличал в момента. Виждате, леле, мале. Взема да се блъсна някъде направо. Качил съм се в тази кола и няма да излея повече. Виждате втория къде съм го оставил. Не, успокой се. Живей си, мами не смахме. Да. Продължаваме да караме. Само къде не сме вдигнали 200. Дай. Пишете ми дали искате въпроси и предизвикателства. Тъй като... Майко... Не знам на каква трудно се игра, обаче, честно викам. 100. Само 200, бе. Само 200 ще ми даде, защото направо ги направих от качалки ли, бат? Нека да видя някой друг състезание има ли. Имаме там едно спринче. Гледаме него да вземем. После отиваме до Карлотчето, защото трябва да си взема мангис, защото нямаме парички. Обаче, доколкото си спомням, всякото ида да си взема другата кола, която ще видите каква е просто. Изглежда... Опа, тук виждам. Мамичката. Съжалявам за псовните, но... Дай. То не е труто. Видяхте ли какво е яко? Само където трябва да имаш много здрави очиш и ако не си се наял, ако смисъл си се наял, просто направо ще поръщаш като за световно. В момента съм на третата позиция. Добре, сега ние ще се сблъскат много яко. Да, я ще стана втори тук. Имам чувство, че даже може да стана и първи, кой пък знае. Хей. Та гледай просто, човек, това е просто... Няма между другото програма за обработка на видеята ми. Ще пробвам една да си сложа смисъл днеска и да обработа самото видео, за да може да се по-интересно, тъй като необработено видео бахти интересното, човек. Смисъл е така без нищо. Е така на суго, брат. Добре, той така според мен е интересно, тъй като Heavenbull слага само едно интро. Изобщо не си играе да обработвам много, защото аз си интро нямам. Така че да. Продължаваме напред. Holy shit.
При това ми напълни нитрото. Майко! Не, успокой се, ма. Добре, тук си гледам пистата. Има Lamborghini, Lamborghini, you know what, see me. In my Lamborghini. Както казах, хора, ще снимам на поредици, смисъл едната поредица ще е League of Legends with Friends. В смисъл ще качвам по-рядко на лига, тъй като момчето сега му течат моторите. Пак на мен ми тече времето с гипса. Комплит 95%. Така се завърша като пробаце. Не може да завърша. Не бе! Махни се бе! Махни се бе! Оле майко, викам точно мамин човек. Мале. Добре, само да пия малко вода, защото това направо ми изкара къла. Нека да видим. 525 мангизи. Окей. Оставим си шето. Цъкаме нама. Цъкаме сега така. Активираме GPS, да. И да. Купувам си колата и да. Топа насам няма път. Мале на кръмжи яко! Леле, братче, това е най-яката кола в играта. И това между другото е Nissan. Така ще карам по това. Дали искате поредите смисъл да ви кажа с, нали, на GTI, на GTA 5, на GTI San Andreas. Тъй като имам замунда, обаче аз не искам да замунда, защото е кракнат. Аз искам да си я взема. Ама нямам пари в Steam карта, което не е хубаво. Нямам смисъл пари за да... В Steam картата нямам пари за GTA 5, аз имам за CSGO. Така че да. Steam картата си имам пари. Газодупна. Мисля бе, не искам се състезавам с това, защото може да взема някакви пари, да. Ой, чакай вас, къде отидова? Добре, айде да заобиколим. Или пак не. Това пръскаш, да, ха-ха. Мамичката ти дейба. Как мога ма бусни така това е? Съжалявам, че псувам, обаче супер много ма издразни това е така е. Шъмо майката. И циганината от това като... Не бай, като въшка човек. Аз говоря в момента за циганите, той е то такъв, не, ама... Сега, айде да не се обиждаме така по-навътре, защото взема фани за... Да я знам за какво взема фани кълвито. Вземи да ми изключиш до къде, бай. Внимание, бе, това авторските права, щях да кажа авторските права, смисъл са за песните, които пускат, смисъл така, цак. Enter to the shop, enter to the shop. Добре, тук, нека да видим така, Карлот. Ще ма биш ли, ма? Гледай как гледа.
Майко! Шма бит, аз няма повече. Няма цбара мъжа. Остави само ме намира. Имаше една с топ спид от всичките. Ета майче. Да, това не санчи. Да. И ще направим още едно състезание и ще приключвам абсолютно целият клип. Ще приключа клипа. Правим още едно състезание. Нека да видим кое ще е то. Добре, сега трябва да ходя до гаража ли? Базич ли с мен, човек? От тук, нека да караме на First Person. Мале, каква е яката количка. Бързавай. Опа! Това такси ще да стане само на такси, враче. Щяха го викат спешното. Мисля, той ще иде, ама... За какво ще кой? За него естествено, за кой? Оп, ми се видяха парички. 625. Добре, съжалявам, че чувате моята шумна клавиатура. Обаче ще си купувам нова, която е безшумна, ще да кажа, която не е безшумна, която е безшумна. Беде! Нямам нитро! Нека да изчакаме чичко камиончо да мине. И аз да завия ето така. Или къщичката ми е доста яка, бе. Enter to garage. Добре, аре махнем се. Car select. Добре, хора, аз сейфвам и приключвам клипа, тъй като ме търсите по телефона. Няма за клипа да ви е харесал, ако е така, напълно нагоре. Абонирайте се за нас в Mox Games България и до